Тръгвам от хижа Безбок към връх Деселица. След това ще минаваме стражите. И така. Днеска това ще правим. В началото пътеката е през клека. Тук отгоре Деселица. Това е стражата и Деселица. Продължаваме из клека да си ходим. Тук се намираме в долината на Деселишката река. Това пред нас е Безбок. Това е отзад е връх Полежан. Това тук пред нас са стражите. Тук вдясно връх Деселица. Сега отиваме към връх Деселица. Пред нас е връх Голяма стража. Ние отиваме на Деселица и после ще отиваме на стражата. Долу къде блести покрива на хижа Безбок. То хуйна очаква отзад. Последните метри до връх Деселица. Тук е връх Каймак Чао. Тук леко подсекохме отдолу. Продължаваме нагоре към стража Голяма. Любе. Още че тук сме вече точно в подножието на Голямата стража. Да им какво не очаква. Абе ще слезеш.
И да, вече сме на голяма стража. Каква хубава гледка се открива. Първо да снимам табелите. Здрав е той и все в лево наминава и готово. Жоро, давай. Казвай малко му трябва. Добре, ма обърни си ти казай. Той е по-дълъг, ще няма проблеми. А, така, там. Сантима надолу имаш площадка. Его Любо Бучински на малката стража. И тук що бяхме на голяма стража. Напредваме по стражите. В посока Полежан сме. Пред нас е една скална халка. Идем от към стражите. Тук е безимен и му викам ушите. И срещу нас е Полежан. Мисля, че на това тук вече му казват върх очите, ама се води безименен. Ай, тук под нас е Горно Газейско езеро, по-известно като Дамата скока. Ето там връх Газей над езерото. Вече сме на връх Полежан. Отдолу Попово езеро. Среща Джано, Ченгелча, тук е Дженгава, Каменица се откорява. Слизам от Полежан към хижа без Бог. Там при Басове няма начин да не ударим по една-две бири. Така не, че Любо отиде към малък Полежан, трябва да изчакаме. Ето тук каква хубава гледка има сега. Поповото езеро като надван пред нас. Его и Джангава, зад него Каменица. Тук е Сиврия и Джано. Това ни е днескашният тървеч, който днеска направихме. От Десилица, Каймак Чал е зад голяма стража. После през стражите, тук ушите и Полежан. И сега отиваме към хижа без Бог и почна да капе шибан дъжд. Ето вече излизаме на душевътката над хижа без Бог. Имаме последно спускане и сме на хижата. До тук 6 часа и 34 минути.
Вече Всичко е платно. стигнахме крайната точка.